Здравейте и добре дошли в първият епизод на Resident Evil 7. Мисля, че това ще бъде едно добро начало на този стрим и първият епизод, който ще бъде качен в YouTube. Най-вероятно днес или утре ще видео. Ще пробваме да минем Resident Evil 7, след това 8 и ще продължим към някои други игри, които вие решите, стига да ви хареса това, което правя. Сега чакаме още малко да влезат хора и започваме Resident Evil 7. Няма какво да чакам. Правя New Game. Тъй като за първ път ще играя и да видя какво ще е, купих си Deluxe Edition, за да можем да минем и DLC-тата от играта. Да, мисля да играем на Easy. Можем ще да играем на Madhouse, Normal и такива. Да започваме. 39 секунди видео ще го оставя. О, как си? Почваме Resident Evil 7. Ще видим после епизода, т.е. да стрим ще го кача в YouTube. После като минем Resident Evil 7 играта, т.е. главната игра, ще минем към DLC-тата и след това към Resident Evil 8. И така вече после можем да играем разни други игри. Вече хората от YouTube какви игри ще искат да играем и така нататък. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Добре, казах да стоим на стана. Кое? Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Аз не мисля, че това е шега. Dolby, Едвам Louisiana. да Dude, it's been 3 years. I know, Три but години what if изчезна. it is her? Да се зло I have to find out what happened. Гарам. О, можем да спим тя. Аз This is the вървам place. се бом. Супер. Това е чао. Secure object. Find Mia. Това е къща. Естествено, моите ръчи. Ало, отворете, моля. Никой. Има някакъв ван. Sewer gates. Join. All super good.
Сетих се кои са тия. Имаше в дъното, бяхме капени на духове. Има ли това са тия? О, къв са тива. Къв е това? Иде на там. Следвам ли... Ай, ще го следвам. Resident Evil 6. Защото нямам. Да хваня храб. Пък и гледал съм видео на частицата, не ми харесва. Но самата игра не ми харесва. Какво е това? Майко мила. Това. Мисля, можем да играем четвърката ремейка. Която си купих. Resident Evil 1 Remake. Няма Resident Evil 1 ремейк. Още не е да. Driver's Sense. Това се рана. Има начин направили са ремейк на двойката, на тройката и на четвърката. Не, има ремастър, който са подобрени графиките единствено. Къде извадих фенер? Ай! Де! Има ремастър. Има разлика между ремастър и ремейк. 2002. Да, това е ремастъра. Искам нещо. Копале, ти осъзнаеш, че ако видео и вратата е заключена, човек, аз изкъртвам вратата. Не ме интересува. Ремастъра е сам подобрение на графиките. Ау, те са се изготвили гарга. Аз никога не бих се изготвил гарга. В смисъл, не знам за вас, ама никога не бих се изготвил гарга и то в микроволновата. Спрем водата, че водата струва пари. Коя е единицата? Не моето. Ау! Тия хора това се изчистват. 2002. Това е ясно. Какво има? Искам нещо. Какво е това? Какво е това? Копа! Някакво момиче. А тук какво пише? Over... Какво пише? Over 20 missing years. 20 са изчезнали за последните 2 години, което е много. Сега, горе или долу? Горе. Или долу. Я пишете. Горе или долу? За това момичеството. Айде, пишете горе или долу. Защото на мене ми се ходи повече нагоре. Най-вероятно там ще тръгне. Така... Какво има? Stairs. Един от разпомня. Derelict House Footage. Сега ще сейвнем. Тъй. И... Той топ. Добре.
Добре. Това пъшло. Поиск. Бам. Това го знам заради демо. Крака и човек. Това мамио. Съм сигурен. Looks like the owners. Може би. И тук ще гледаме касетата. Да видим какво ще видим. Майка ти стара. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Ей! Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy? Този не ми I'm not харесва. feeling it. Again? А, Just don't be surprised if we have to make a change. дай Люка, може ли да се успокои? New plan. Do a walk through the inside Към first, тази Люка да се успокои. then we shoot the Тази inside. Люка не се успя. Just like Не, we always do. не. Try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Да бе, ти си наври фенера в устата, ако искаш. Този стрим ще го има качен в YouTube. Също ще има запис и в Twitch. Get out of the way. А сега да ви покажем как се отварят врати. It's locked. Ето по този начин. Диктатор смута. Вярно. Видяте ли как се отварят врати? So, Директно в why are we крак. in hell this time? Та врата не What's искам the prep? по никакъв Shitty начин. house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Сега искате ли да покажа едно нещо? Fuck. Нещо, I което was an anchor, you know? само Weekend sub, Pete. Not angry. хората, What's които that? предварително са играли демото, т.е. след тази касета, го знаят. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, Навекът missing терапист. family, foul place. Искаш да ти го покажа? The Една usual. тайна. How long do you say this place has been abandoned? Или да го става така, както 3 си е. years. Clancy, get a Майко shot of this. ми. Let's make a great cutaway. Искам да го So, отворя. Hillbilly Yeah. Joe and his family go missing. Not Добре, hillbillies, виж, the Bakers. виж сам. Jack Ето, and гледаш ли? Marguerite Baker. Той се каза Андре. And they were quiet, not bad. Той Саша изчезна. A lot of bad Ah, rumors about tara their ka, son, няма. Lucas. О, Bad seed, apparently. сега ще види. Може ли? Shit! Добре, браво. You know I should have worn my Виж good така, shit. ето отива там. На мен не ми дава да хода. Той Саша изчезна. Yeah. Glad I had my shots. Той Although, сайн. this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Андре го няма. Andre? Той изчезна. Андре! Андре! Andre! Андре! Andre! Clancy, you see where Andre went? Да, видя го. Горе ли долу, горе ли долу. Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Андре го няма. Огледалата в тази игра не работят като хората. Да. Тук ли е? What the fuck was that? Не се чу там. Did you hear that? Не го чух. Пак ти просто се чух. Andre? Андре! Where the fuck is he? Верно. Сега не искам толкова да псуя и да говоря лоши думи, защото не знам YouTube дали ще ми изтри видеото. Това... Телевизора не работи. What the hell?
А, така... Alright, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Има един проблем и това е, че Андре не знам как ще го намерим. Penguin Много Zero. хубаво бе. Ма, аз няма в момента на стрим да изиграя цялата игра, а на няколко епизода. Защото искам да направя като поредица в YouTube. You first. И ето го, няма да съм. Shot of me coming down the ladder. So, И ето го там, Андре. Resident Evil. Okay. Не. Добре, добре. Аз съм първи. Добре. Аз. Не, няма съм. Добре. Не. Добре. Абе, ще се върна. Ама айде ти слизай. Искам се върна. Не, аз ще слизай. what do you see? What is it? Андре е на пръсти. И една трава излиза от него. Ай, майко мило. Така. О, майка ти ста... Андре. Ей, зато. Какви с тия крака? Добре. Не знам какво стана. Добре, видях поне. Поне видях, че тук дръпна една дръпна. Ето. Добре. Андре, там ли е? Няма го. Можем да слезем. Ейде да слизаме. Аз това е малко стара. Добре, не биеш да плоя. Мери си думите, бе. Едната трава беше окачена, Андре. Даже има малко кръв по нея. Да. О, не. Не, забравете. Най-мраза водата. Resident Evil и като цяло всяка страшна игра. Сега ще ми скочи нещо. Али? Това са капки. Brick. Да, рип съм. Какво е това? Майка ти! Така няма да псуем. Просто не ми се цензурира целият епизод. Майко! Аз си знаех, че не ще изкочи. Андре, как му... Това Андре ли всъщност? Да, това е Андре. Андре, как можа, бе? Ние те търсим. Риби, ако има тук... Вече не са риби. What това? Не. Така... Там нещо. Mia? Ние... Долу минахме играта. Не, бавам се, не сме. Това. Бенде... Ротърн, Дартърн, Тамара, Търн. Приклевам се мобилен, Тед. Травис, Питери, Андре. Силно Травис. Тия последните гледате ли? Питър, Андри, Кланси. Това са тия, които играхме касетата. Приключи играта. Питър и Андре е то мъртвия, който сега видяхме. Кланси. Най-вероятно ние. Да, защото те се обръщаха към нас. Кланси.
Защо пише Ел? Друга страна има ли? Да, Мия пак нищо не пише. Докато търс. Сега срежам. И четем. Не жиците ми веригите. Което означава ли, че ние ще идем в голямата къща? Защото там имаше вериги. Най-вероятно и там ще ги срежам. Thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? Защо? You contacted me. No, I wouldn't. Did I? Чакай, какво? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? Ако ние сме видяли някой, Daddy's значи coming. той We не... need to go. Daddy? We need to go Oh. now. Сега сети то, който го видяхме в началото. Значи той не е видял. Сега той ще е на кълца. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Може ли малко по-бързо? Значи, тая игра има толкова странно звучи. Значи, тая игра е направена What is this като за place? хора. What they do to you? Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. 3. Не 3 седмици, 3 години я няма. Ай, майко, тук някой си я прави операция. Така, не си правете операция. Ой, ви малки. Абе, никакви. Най-добре никакви. Че... Mia, we Абе, have може да to talk. станете на... That message you sent me. Not me. това. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Half-Life. Mia, То за you sure Half-Life. know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Може ли малко по-бързо? Копале, очаквам ние ще стане. It's there. Не, честно, This is it. очаквам ние ще стане след малко. Но не знам какво, кога и къде. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. Но едно. Ето бабче. We're gonna be a family now that you're here. There's another door here. I'm sure of it. Добре, седим се почини. Аз ще потърся. Не знам. Искам да погледам топлята. Какво стана? Какво? Ай, майко ми, къде е тази жена? Къде е жена ми? Мисля да се върна. Добре, не. Добре. Искам да затворя. Ти трябва да смотря. First aid med. First aid med. En va. Кой гумка?
Стига умка. Това ми хареса. Ай, майко мила. Това не е. Не, това не е. О, майко мила. Вой! Добре. Майко! Fuck this. He's at. Wait! Фарахме ножа сърце? Не, няма проблем. Не. Това е напълно нормално. Не. Това нещо ножа сърце. Що пак да не? Леле, ръцете ми станаха леш. I can hear her. I can feel her Не, clawing не her знам. way back inside of me. Get out! Leave me alone! Ще има намира. I deserve this. Жено, не знам какво става, обаче мисля да те заречу. The fuck are you, Mia? Добре. Тя се удари с главата в стената и... Добре, напълно нормални неща. И тук пак е заключено. Това ми е чекал ми. Добре, колко да чекнем. So. Моля! Козата остава като... Не. Брадва да ми брадва. Ела те куцна. Искам да те куцна, не ти да ме куцна в мене. Искам да те куцна. Махни се. Добре, малко ще се ходи. Не бе. Бак свити. Не бе. Знаеш ли, аз искам да я си. Добре, сега. Ела, не сте си платили танка. You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Зоу. Attic. Go there. Now. На тавана. Окей. Помните ли, когато я заклах с братвата? Брат, жена ми я няма. Mia? Обаче вземи брата. Да. Защо жена ми я няма? Тя трябва да е мъртва. Resident Evil 6. Седмицата е по-добра от частицата. Оу. Ел. Добре, сега трябва да отидем там поне в гардероба. Сега да го отварям. И това. Но все не е. Confused. Да, fuse. Аз не мисля да ходя там. Не знам. Тази жена не се е побъркала. Тя на някакви стероиди. Всъщност не тук. Отидем долу да поставим кил. Тази жена е на някакви стероиди.
Не знам. Ете, че се побърка вече. Добре, сега трябва да ходим горе. Или не. It's okay, it's me. Не е сигурен на никакви I know you такива didn't неща. mean to hurt me. Май няма да хода горе. You shouldn't have done that! Моля? It fucking hurts! Пани забил църквата! Вади от църквата. Вади от църквата. Как? Трябва да задържа. Добре, вади от църквата. Копеле, вади от църквата. Вади от църквата, тя се сразачка. Вади от църквата. Вади от църквата. Аз ми трябва да ръката. Ах, ти мръсница. Копеле остана без ръка. Тя вече е сериозна. Вече не е дясната, ти не скоро да оръжие. Леле, могли да се марка? Къде се марка? Я да се видя ръка. Леле, майко, вените си виждам. Обаче ме кефи как си държа ръката. Като някакво оръжие. Добре, стея. Чакай да се. Без ръки, Иван. Да, без ръки, Иван. Добре, сейвнах. Добре. Скелетче. Okay, fine. Добре, в тази игра, по принцип, добре, в тази игра се дават супер малко патрони, има много, как да го кажа, много вино и кетчуп. Но има много кетчуп. Там нещо хората лично. Майка си става. Един грозен. Спокойно. Патрони. 20 патрона. Як. Добре. Ай, майко. Слизе надолу, слизе надолу, слизе надолу. Тази жена е луда. Майко. Forget about me. Тази не искам и да се сещам за сега. Не искам да имам нищо общо с тебе, презаредно. Може да заходи. Брат, тръжи. Тази жена не е нормална. Тази жена не е нормална. И за това ще стреляме. Презаредно, ай лъв. Умря ли? Супер, че умря. Ай сега да дигнем банкет. Берем патрона. Пробвай сега как ще спи. Това ми интересно. Айде да дигнем банкет. По-калпът. Ай, майко. Супер! Право нямам търпение и получих Майнкрафт. Добро посрещане. Благодаря ви. Право съм доволен. Нека да ги влача. Вече да търпи. Come on. Don't you die on us now. You have work to do.
Добре, поне ни зашиха... Къде? Да, зашиха ръката. Те го. Да. Оу! Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb son bitch wasn't no good if it hit him. Yes. Ай, я... Not again. Get out the way, Marguerite. Поне не съм един си ям без така. Махни се, махни се. Have your supper. Искам да се махнеш. Come here, boy. Може ли да се махнеш? Не, не искам да го ям. Махни се. Не, не, не. Shit, oh shit, oh shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it. Get the hell up, I Marguerite. made that for him. Get the hell out of here. You're a son of a bitch. Oh, I can't believe it. He's son of a bitch. He's not eating it. He's not eating it. This was supposed to be a very special feast. Come on, boy. Може в стата ли го навря? God damn it. I'll bet it's that cop again. Goddamn pigs. I'm coming back for you. Добре, ще видим тази работа. Там, бабата, кътъм, да? Супер. И ме гледа. Да. Ева, ако устата ли се отвори? Добре. Чакай, не е мъртва. Добре. Добре. Бабата не е мъртва. Роу. Добре. Нищо. Който трябва да... Чакай, какво няма да стане? Супер, относно началото. Хенга нама. Добре, ще ми даш патрони за пистолет като... Пистолет. Тук, който иска може да се прочете. Това ще се прочета. После... Добре, тя хора не са наред. Знам, че с това мога да се хила. Мога да комбинирам. Пилици. Евелин. Коя е Евелин? Добре. Добре, те ще да е така. You can take break it with something. Това мога да го ударя. It's a kill with data timber by him. Ти па ще ми кажеш. I might. Hi, Michael. Thought you'd just slip out before dinner was done? Не. Никакъв начин не. Не. Тук се крием. Аз знам къде. Няма друго място, да се крия. Тук ще се крием. Ай. Аз съм Буко. Тейде.
Не натам, бе. Моля да мъкни се. Не искам да си там. По никакъв начин не искам да си там. Да отида там, къде трябва да отида. This is all too fun. Да, много е забавно. Супер. Ай, майк. Here I come. Добре, да ме видя. Ай, майк. Бягай, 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 бягай. Добре, знаеш какво ще направя. Е това. Отново се крия тук. Копале на пълни гъщите. I'm gonna squash you like a bug. Hope Marguerite didn't hear that. Точно. Here, piggy, piggy, piggy. Моля те, зави, наляво. Благодаря ти. Ай, изкърцам. Така, отваряй. Отвори, бързо! Толкова слушам как идва. Добре, Детко, приятел. Нещо. Добре. Майко. Толкова слушам как от тъмтитко. Това сега ще ми извади от таван до земята. Абе, това нахте смисъл. О, да не, тук съм че. Тогава ще се опитам. Да го видя. О! Това е заради дълго седиш в някакъв пищак. Обаче няма да го използвам, защото според мен е LG. Точно това го слагам. Main hub. Laundry room. Kitchen, blanket, microwave, coat. That's a template. Character. Мога да го да О! Добре, само да Виговърме 45 минути. То само ми кажи, че ето. Кой са се сети да звънни, бе? You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are these? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Не го губи. Според тебе искам ли да си загубя ръката заедно с часовник? Не. Това мокни. Така. Мисля, че това. Добре. Така че
Това беше от първият епизод на Resident Evil 7. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да продължим на поредицата, лайкнете видеото и се абонирайте за канала, за да видите кога ще кача вторият епизод. Да. Това беше и първото видео. И надявам се да ви е харесал. Така че, чао!